Здравейте, приятели! Аз съм Димитър Гилев. Позволете ми днес да ви представя едно от най-древните места в България. Приятели, намираме се в историческата местност Оборище. Днес ще посетим гроба на един от най-великите юнаци на България, Хаджи Димитър. Това, което виждате пред себе си на вашите екрани, е язовир Жребчево. Едно уникално, красиво, изпълнено с духовност българско място. Миналото ни определя бъдещето ни и ако искаме да сме велики отново някой ден, трябва да се спомним за уроците на историята, когато българите бяха на върха в Европа. На това място е разбит Василий II, бъдещият българоубиец. Изключително важно място за нас българите. Интересът ми към историята се разпали от ранните ми детски години в село. Там намирах стари вестници, книги от едно време, от социализма, които ми станаха интересни. Започнах да ги чета, да искам да знам повече. Започнах да посещавам селската библиотека, библиотеката в Свиленград. Споделих на моите учители тук, в родното ми училище, за моята страст. Те ми обърнаха внимание, помогнаха ми да разпаля моята страст към историята повече и така моят интерес ставаше все по-голям и по-голям. Така завършва земния си път Хаджи Димитър, само на 28 години. Христо Ботев го прави безсмъртен със своята творба Хаджи Димитър. Помнете героя и не забравяйте, жив е той, жив е. Преподавам историята с чувство най-вече. Историята не се говори сухо, не се преподава сухо, защото така се получава просто едно нареждане на факти, което не може по никакъв начин да провокира интерес в децата. Той влага много емоция, чувство и това мен много ме зарежда и ме кара да харесвам историята още повече. Тук е издигнат паметник в чест на състоялото се през пролета на 1876 година Първо Велико Народно събрание. Този начин на преподаване е бил традиционен. Сега медиите пишат, учител от Свиленград преподава история по нетрадиционен начин, а всъщност това е традиционният начин на преподаване на историята. Едно време учителите са влизали с носии в час. Левски е бил учител. Той е задължавал децата си да идват с носии. Не малко пъти имало случаи, в които той идвал облечен като хайдутин и ни е показвал най-различни оръжия, вестници, стари антики и други подобни неща, за да можем ние да се докоснем до историята и да можем да я осмислим по-добре. Тук, в този Балкан, под мъглата, сякаш са още живи душите на българските апостоли. В канала си Древна България, в социалните мрежи, правя видеа на различни теми. Най-вече от българското възраждане, с тях целя да достигна до повече хора. Защото ако се затворя тук в училище, аз достигам до моите, просто до моите ученици. Но когато съм в интернет, където е най-голямата аудитория, в интернет се достига до милиони. И аз успявам да го правя. Примерно, ако на другия ден имам тест или той ще ме изпитва и ги гледам и така се вдъхновявам и на другия ден разказвам урока с още по-голямо желание и скарвам по-добра оценка. Той иска да привлече абсолютно всички младежи, да запали техният интерес към историята, да запали този дух, който не е бил запалван никога досега. Също така пиша статии, публикации, качвам фотографии. Каквото намеря, каквото ми се струва важно и интересно, споделям с моята аудитория и целта ми е да достигна до всички българи по света. Защото българи има навсякъде, на всеки един континент. Искам те да видят и да чуят за величието на българите. На пръв поглед Белинския мост е уникално красиво постижение на архитектурата, но с огромна символика за нас българите. В часовете по история ние не говорим само за история. Ние се забавляваме и говорим главно понякога за теми от живота и за актуалните сегашни теми. Когато се родиш и почнеш да растеш, ще поставят в една тази кутия, която е с 4 стени и отгоре ти слагат капака на кутията. Твоята цел в живота е да повдигнеш капака и да видиш истината, истинският свят, да осъзнаеш къде се намираш, какво те заобикаля, какво се случва около теб. Казионният учител не се помни, но
учителят, който те е накарал да се замислиш по някакъв начин, който те е накарал да проумееш, че всъщност си наследник на един древен и велик народ, този учител не се забравя. По време на Възраждането сме имали национален идеал и той е бил свободата на Отечеството. След освобождението, националният ни идеал е обединението на Отечеството, защото много територии остават извън България след Берлинския конгрес. Днес имаме национален идеал и аз го назовавам пред своите ученици и това е да се пробудим, просто се събудим като народ. Той е будител. Той е нашия будител.